Нямам такова, нямам... След ли си се обре? Моля се, госпожи, си Госпожата излича прочете се на вратата. След ли си се обре? След ли си се обре? Не чух изречение на мъжа по този. Будни го сега да го спускам. Още няма актуализация. Може да вечеря? Няма стане нищо. А кой го е мислила да момче? Сега ще го дам като израз. Но един мора да Ломбо комбо. Дай, че си скъпи да скъпи. Извинете, госпожо. Наистина, без искам го направя. Няма да ви искам двамата в моите. Майка, някой от родителите.